Следващият ми гост може да мълчи мъдро, но говори още по-мъдро по всякакви теми. Той е локомотивът, който със стил и класа разтовари модерността на гарата народната публицистика, но сякаш остана сам на перона. Представям ви майсторът на метафората, словесния еквилибрист, иносказателния ретор, небрежния енциклопедист от ренесансов тип Ивайло Нойзи Цветков. Здрасти. Много ми приятно. И на мен. Благодаря, че си тук. Заповядай. А още повече ми е приятно да съм при тебе след Гери от Ергена. Тя като подгряваща група ли беше това? Какво да, беше? Да, ми исках примерно дори победителката, но не успях. Да. Е, която да. Се е съгласила. Да. Радвам се, че всъщност остана, защото ти изгледа малка част от интервюто с Гери, радвам се, че остана за да ми гостува, защото имах някои опасения, че можеш да си тръгнеш, Ивайло. Как си? Защото тя е много симпатична. Да. Добре, благодаря, да. Надявам се и ти. До тук добре, както обичам. До тук добре, сега да видим каква ще я докарам. Да започнем с няколко така експресни въпроса от съкровищницата на човешкото познание, Ивайло. Ако хора с очевидни когнитивни дефицити пребивават в едно изначално престижно обществено пространство, каквото е парламента, и което пространство има друг тип незрими изисквания към интелектуалното построение на пребиваващите в него, а всъщност пребиваващите в него са функция на обществото, това всъщност не е ли безмилостна, безпощадна диагноза, че също това общество е потънало в тежък когнитивен дисонанс? Разбира се, че краткият отговор е да. Но истината е, че аз по принцип не обичам генерализациите, т.е. ние някакси по инерция сме свикнали да викаме уния там 240 тапати в парламента и не знам си колко, което разбира се не е вярно. Има всякакви хора в парламента, както и в всеки даден отделен социум и прочие, и прочие. Но аз не смятам, че трябва да бъдат, как да кажа, по някакъв начин стигматизирани, само защото са депутати, защото има различни видове депутати. Има и Цухазарта, има и да не казвам какви, да не обида някой. А има такъв народ, как ще коментираш и Слави, това е актуалната тема? Напускането на коалицията? Те в общи линии, сега общото усещане е, че изпълняват някаква роля. Очевидно за нещо не са се разбрали. Подозирам, че е нещо, разбира се, което не е за пред публика. И така, и Слави е обърнал масата в един момент, защото и решил, че може би има още някакъв шанс, още някакви шансове на евентуални следващи избори, колкото и социологията някакси да му ги отказва. Но понеже говориш за когнитивни дефицити, даже когнитивен дисонанс, това е нещо много важно, защото разбира се, че има рязко в повечето случаи има така отчетлива разлика между това, с което влиза един човек в парламента и без да знае в общи линии какво го очаква, особено тези, които влизат за първи път. И изведнъж моята теория, защото съм общувал с много такива хора, моята теория, че те още не са подготвени. А пък човек би трябвало за каквото и да било, дори за интервю при Боби Баклинов, трябва да се готви според мен. Това е моето виждане. Да. И Ивайло Цветков се готви за интервю при Боби Баклинов. Да. Даже ако голям знаех, комплимент като цяло. Ако знаех, че съм след Гери, аз щях да ти подаря пендари или нещо подобно. Разбира се, да. Защото ти тя в момента ме иронизираш. Но разбира се сега. Ти малко по-така ви е великодушен, благоразположен към един нов водещ, който се е пръкнал от два месеца. Ти знаеш, аз още от господарите съм много благоразположен. И откакто сме се запознали. Но въпросът беше в другото, че тая рязка... Има нещо, което даже сега ще го усложна още малко. Нарича се cognitive bias. Тоест, това е границата, до която се простират, грубо казано, твоите познания и ти целият свят го пречупваш през, тоест до този таван, до който ти си стигнал. В този смисъл ти не можеш дори да си представиш, не ти конкретно, говоря по принцип, повечето хора не могат да си представят, че след, отвъд техните познания, отвъд техния когнитивен таван, има един цял космос, за който те не са го виждали и не са чували. И разбира се, това е много трудно, защото пък е
свързано с определени нива на себепознание, каквито повечето хора нямат и не се очакват от тях. Така че ако въобще, има някакъв финален отговор от това, с което започна, то е, че не бива за собствените си когнитивни дефицити да обвиняваме нашите представители, излъчени от големи групи от хора в парламента, защото това е играта, наречена демокрация. И няма на кого да се разсърдиш, защото всъщност ти си един човек, един глас. И ако мнозинството е избрало тези с големите когнитивни дефицити, сори, значи, но както се казва в прочутата фраза, но по-добра система очевидно не е измислена, защото виждаме какви други системи ни се предлагат и в момента по света исторически, и очевидно това е така. Съгласен ли си с така хегелянската визия, че материята е първична, а съзнанието е просто изява на високоорганизираната материя? Съгласен съм по-скоро с Кант, въпреки че те реално не са спорили и не си противоречат кой знае колко, но съгласен съм с Кант, че на първо място трябва да има нещо, което се казва морален закон, най-общо казано, или морален императив, ако щеш. Тоест, без това нещо човек престава да бъде човек и тогава той някакси не заслужава да бъде в центъра на битието. Тоест, тук целият персонализъм сякаш изчезва. Така че това ми се струва по-валидна обосновка въобще на начина, по който гледаме на самия живот и на деца, казва, на самото съществуване. Разбира се, това е много хубаво развито по-късно от Сартър и Камю в средата на 20 век, но тук сега ще стане много дълго и ето сега си намислих, но има някои неща, които не са за по телевизията и то преди 23 часа. Сега вече сме след 23 часа. А, вече станахме, да, ли след 23 часа? Да, така ще дадем воля на... Добре. Така че, в този смисъл, ако искаш да говорим за Хегел, ако това не е ирония, въпреки че усещам за какво става въпрос, по-скоро бих те посъветвал да се позаровиш върху идеята му, защото с тази идея могат да се обяснат много неща и в живота, и в личното битие на всеки. Теза и антитеза. Това е очевидно. И в момента, например, то за всяко нещо има теза и антитеза. Обаче малцина са тези, които могат да получат синтеза от това нещо. Е, това е, според мен, нещо много важно, като казахме Хегел. Друг вечен въпрос, освен този за кокошката и яйцето. Пинк Флойд е повече Дейвид Гилмор или повече Роджер Уотърс? Тук трябва да припомна за зрителите, че Ивайло Цветков всъщност е един от малкото българи, който е правил интервю с Роджер Уотърс. Да, и наистина беше специално. В смисъл, за него едва ли е било много специално, за мене беше със сигурност. Това беше турнето The Wall, което през 2013-та гостува и тук на Васил Левски. Само че случай беше преди лондонския концерт на Уембли. И имах възможност, благодарение на компанията, която организираше концерта, имах възможност да отида и да прекарам едни 15 или 20 минути в неговата компания. Като, разбира се, въпросите основно се въртяха около това, сърдит ли е още за всичко, което се случи през 80-те, той ли е виновен, не е ли, и разбира се, неговите любими левтистки разсъждения, но аз в случая, въпреки че съм в общи линии на обратните позиции, реших да не споря с него, защото все пак рядко човек попада с жив гений в една стая и това щеше да е малко глупо. А иначе по големия въпрос, естествено, аз категорично смятам, че няма такова нещо като Pink Floyd без Роджер Уотърс и мога да дълго да дори да философизирам на тая тема. Ивайло, какво мислиш за свободния трансфер на Антонио Рюдигер в Реал Мадрид? Може да заключим, че Челси губи един от най-бързите футболисти в английската висша лига, който без да
беше така крило, подсигуряваше на принципа на диагоналния запас много добре бековете. И реално в момента Челси, може да кажем, че осиротя. Той остава с застаряващия Тиаго Силва, с наистина един топ защитник в лицето на Кристенсен. Това по сценария ли го четеш? В момента го раждам. Да, защото ако сценаристът ти е написал, че Антонио Рюдигер е крило, по-добре го уволни. Не казвам, че е крило. Знам много добре, че е централен защитник. Ти ляво стоящ в тройката на Тухел. Да, ама казвам, че той иземваше функцията на крилото. Се втурва напред. И подсигуряваше бековете. Това исках да кажа. Да, може, горе-долу може да се каже нещо подобно. И така се казва. Това беше основната му диагонален функция. Диагонален запас, се казва това. Основната му функция е да покрива да покрива едни пространства, които като дори Тиаго Силва, да кажем, като отиде напред, особено да скача за глава и така нататък, той някакси да се послушва какво става зад него. Освен това имаше шут, и то много добър, да не кажа, че вкара един от головите на сезона срещу Брентфорд, въпреки че тогава загубихме матча с 1-4. И накратко отговор на този въпрос е, че сред причините, които се изтъкват да си тръгне, разбира се, прословутата несигурност след санкциите срещу Абрамович и какво ще стане. И тази сделка с Реал Мадрид беше уговорена далеч преди Тод Боули и Клиър Лейк сега да поемат, а той застанат собственици на Челси. Иначе по принцип, ако трябва да го оценяваме, според мен това беше играча на сезона за Челси, един от най-добрите защитници в света и не случайно отива точно в европейските шампиони. И това ще е огромна загуба, даже мисля, че трудно ще бъде, дори да вземат Жил Кунде от Севиля, това много трудно ще бъде. Компенсирано. Въпреки, че момент Жил Кунде е дясно стоящ, така че по-скоро се говори за хърватина Йоско Гвардиол, който трябва да е новия Рюдигер, ама да видим доколко ще стане. А е много колеблив Трево Чалова. Ами и той играе от другата страна. Не, той свърши някаква, да според мен, е доста работа за футболист, който сякаш беше изваден от като заек от някакъв цилиндър, като фокус. В смисъл Тухел като някакъв фокусник от някъде, след като му се контузиха част от защитниците и изведнъж го извади от втори отбор този човек. И той наистина свърши някаква работа. Разбира се, направи и грешки, но там, за където се предполага, че са запътили именно на най-горния етаж при Ман Сити и Ливърпул, по-скоро още не е готов. Така че вероятно ще се инвестира в защитници и споменах за кои се говори. Добре, Ивайло, моля, ако може да обобщим и на базата на въпросите, които зададох, аз опитах да обхвана всички теми, които ти коментираш, политика, философия, музика, футбол. Чувстваш ли се на моменти като убиец на болка, пенкилер? Не, разбира се. И ще кажа защо аз за себе си мога да намеря всичките ти основания, защото към всичко, което избори, аз се опитвам да подхождам почти, даже не почти, ами научно. Тоест, ето и примера за това, за подготовката, за която ти говорих. Аз нямам една минута някъде по телевизията, за която аз да не съм се готвил преди това и да се опитвам да достигна до някакви дълбини или височини, според който откъдето гледа, каквито в българския телевизионен ефир, според мен, рядко се виждат. Разбира се, неизбежният страничен ефект е, че поради всеобщия, особено след дигиталната революция, така наречена, поради всеобщия стремеж всичко да е първо ниво, ама задължително, това вече е нормата, това е закона. Всичко трябва да е първо ниво, защото иначе не ни разбират и няма рейтинг и не знам си какво. Тоест това не говоря само за медиите, говоря някакси по принцип. Включително философията на бъди себе си и подобни идиоти. Тук един въпрос, само ако позволиш. Да? Какво означава да бъдеш себе си? Винаги съм се чудил. Да. Това понеже е най-изпразненото от съдържание. На фона на всеобщия стремеж, както казах, всичко да бъде първо ниво, някакси всякакви други нива. Ето ти го когнитив байъс, за който ти говоря. Първото ниво, тавана му е тук, не е там. Съответно, то не подозира първото ниво, че има още 20 нива нагоре. И затова казах, че страничният ефект, неизбежният, разбира се, е, че
аз по някаква си причина минавам за човек, който излишно усложнява, което според мен още не е така. Може много повече да се... Има още много нива над това. Тоест дори ти упростяваш твоя изказ. На моменти, но то не може, разбираш ли, да. не може целият живот или една тема или каквото и да било да бъде смачкано на топче и да бъде сведено до всичко, да бъде сведено до едно изречение без... така да се каже, без приложения, ми само да има по-лук изказуемо. Не става така и разбира се, никой не работи така. И самия ум не би трябвало нагласа, умствената нагласа, майндсета, както се казва, не трябва да е такъв. Разбира се, това са само пожелателни случая теории, защото на практика не става така, но аз смятам да понеже съм положил огромни усилия за себе изграждане и така нататък, смятам да си карам на следващите нива, а не на първо ниво. Аз все пак благодаря, че ме щадиш, защото не си намерих речника на чуждите думи, имам един латинско-български. Чекай, и благодаря, че ме щадиш в момента и едно умерено, тук балансирано ниво, което мога да осмислям и да асимилирам. Подозрението, ето и ти страдаш от падаш в същия капан. Подозрението е един вид, че аз го правя нарочно. Аз не го направя нарочно. Аз това съм аз. И като се опитвам да... Не, ето сега ще стигнем и до предния въпрос. Аз се опитвам да не бъда аз през цялото време, а да бъда всеки следващ път, да бъда по-добра версия на собственото си. Аз затова казвам, че светогледа, според който бъди себе си, е имбецилен най-малко. Не си ли чувстваш интелектуално самотен понякога? Имам предвид медийната, публичната, интелектуалната среда, която е. Не си ли чувстваш в някаква степен, че много е, че някакво това проклятие за теб? Или всъщност е по този начин можеш да блесеш много по-лесно, защото нямаш много конкуренция? Аз не се състезавам. Да. Просто се подбирам хора, с които да общувам, разбира се, с които ми е приятно, да кажем, бивши мои колеги от философския факултет или определен кръг, да го наречем интелектуален елит. Енгедек? Защото има такова нещо. Не само. Но това пръстен от Енгедек ли? Не, това ми е брачната халка. Виждам, че в твоята Facebook страница си почнал да качваш банери с една стилна черно-бяла снимка и кратки цитати към тях, да не си станал вече и ти инфлуенсър и лайф коуч под някаква форма. Ето, това е много хубаво. Не бъди бавняр. Така говорят сега. Или спрелтак, съм чувал, че тинейджери имат. Бавняр е такъв, нали се сещаш, тъпанар, който не включва на време. Това е синтезирано всичко, което трябва да се каже, може би, за медийната грамотност и критичното мислене. Това е всичко, което може да се каже и на всеки един от нашите зрители и по принцип. Да се опитвам, разбира се, в някакви кратки... Те са извадени от едни други неща, които са мои писания, които се казват фрагменти и така нататък. Но понеже, разбира се, социалните мрежи обичат най-кратката възможна форма и аз се стрема да отговоря. Може да видим и следващо. Който спаси дори един живот от чалгата, спасява целия български свят. И по-конкретно и в частност и българския футбол. Да, нали? Защото те забелязали си след мача с Грузия, пуска и преслава насякъде. Това шества на социалните мрежи. Това, разбира се, е перифраза на прочутия стих от Талмуда. И, разбира се, съдържа и необходимата доза ирония, но всъщност съдържа и доста горчивина, защото това е един от най-големите проблеми, като аз разглеждам чалгата, срещу която съм с дяволски хъс съм се борил още от времената на егоист и тъй до ден днешен, като един от най-разрушителните социокултурни феномени изобщо в най-новата ни история. Чалгата като мислене също, нали така? Мислене, култура, ценности, култура на общуване, и каквото се сетиш, да. Ако мога да помоля за следващата снимка. Само опитен гинеколог би могъл да разясни позицията на коалицията и президента относно войната срещу Украина.
Как днес трябва ли да обясна вица тук или какво? Не, аз искам просто да правя съпричастни зрителите. Няма какво да го обясниш. Дали не може да се добави основанието, мотива на Слави Трифонов да напусне са коалицията, темата за Македония и тия пари, милиарди, които не са дадени на пътния според бранш? Според мен не е Драсковичето, не е Македония тук. Македония, разбира се, е много хубав... Хубаво основание. Хубаво знаме, така да се каже по принцип, на всеки, който е, който разчита и развива се на национал популизъм и прочие. Въпреки, че аз стоя на позициите, че докато те не си свършат тяхната работа, ние нямаме бърза работа и въобще нищо не трябва да се отстъпва и така нататък, колкото и да имаме евентуална икономическа изгода. Най-малкото, защото прадедите ми по бащина линия са от така наречената Северна Македония. Но смятам, че по принцип в политически смисъл това, което казах, това е знаменце, на което пише Македония, който го вдигне, значи е много отговорен патриот. Което, разбира се, обикновено не е така. Затова ти казвам, че там ключа към това разпадане, да видим, разбира се, дали ще е разпадане на коалицията, е някъде свързано с едни пари, свързано с едни пътища и така нататък. Въпреки, че понеже не мога да го докажа, затова ще спра до тук. И може би не, че е усещане за... Не, че е дълга ръка. Така, понеже сходя всяка сряда пред парламента и ги подписвам. Ще кажа още нещо. Аз вчера това си написах, че ДПС-2 напусна коалицията. Ми, не съм... Де да знам? Не сме били там и не знаем. Ще кажа нещо друго. Знаеш какво е вероятно бръснача на окъм? Т.е. че най-простото обяснение много често е валидното. В този смисъл аз съм противник на конспиративните теории, че смисъл за Слави Трифонов ни говори Ахмед Доган. Не го изключвам. Но според мен е станало е така, както много често става в живота, са се скарали за едни пари. Едните са казали, ма вие ни обещахте, еди какво, ние какво се разбрахме в началото, помните ли? Ма ние сега, еди какво си, ние сега ще си дадеме на военното и на не знам си какво на нашите министерства, така ли? Айде, чао. Това е, според мен, се е случило. Преди малко спомена егоист. Това ли е с проекта ме е страх да кажа? Нещото, с което най-ново се гордееш? Или поне едно от нещата? За времето си, може би да. Въпреки, че сега понякога, като гледам какво сме правили, разбира се, то си има контекст и трябва да бъде отчитан контекста. Хем се гордея, хем някои неща са ми смешни и естествено не би ги направил. Така, но истината е, че понеже в анонса спомена модерност, истината е, че това трябва да се... С това би трябвало да се запомни тая медия, защото тя първа след промените и в такъв мащаб, защото списанията през 90-те още при тях още можеше да се говори за мащаб, се опита да привнесе западната вид модерност, да я наречем, в държава, която те първа се събуждаше от комунистически кошмар. Така че в контекста, разбира се, е много важен. И като казвам контекста, все пак това беше във време, когато нямаше... дигиталната еволюция не се беше случила. Тоест интернетът почти едва прохождаше и така нататък. Тоест тогава дори хартиена, принт медията съответно имаше много по-голямо значение за разлика от днес. И ние някакси попаднахме в точния исторически, да. Исторически, не знам дали е, но момент със сигурност, да. Аз обаче четох, че в едно интервю по повод егоист казваш, че си се, как да кажа, провалил в опита да внесеш модерността в българските медии. Точно така, аз даже казвам, че този матч сме го загубихме с 0-6 или с 2-5, айде, защото е по-актуално. Ако използваме футболна терминология, може би от ония израз красива загуба, или? Точно това се получи, или... Не си вкарахме положенията, разбираш. Да. И съответно, е като... съответно го загубихме, матча го загубихме. Ето гледа оня ден, кога беше как Белгия се саморазправи с Полша, нещо такова. Чалгата така се саморазправи с нашия порив за модерно. Всичко ли е загубено? Иван? Да, много отдавна всичко е загубено. И какво трябва да се направи тогава? Има ли какво да се направи? Да се опитаме да изживеем живота си не според фразата
бъди себе си, а да се опитаме да бъдем по-добра версия на себе си. Ако трябва да с едно изречение да обобщавам, иначе културният матч наистина е загубен, но той е загубен не само в България, на много места е безвъзвратно загубен. Даже по-точно, ако съвсем ще използваме метафори, той е свършил, даже нямаше, имаше съдията свири само 2 или 3 минути продължение вместо, да кажем, заслужените 7 или 8. И матчът свърши и това е положението и ще трябва да се примирим. Друг е въпросът вече в един метафоричен смисъл, дали няма да има реванш или следващ матч, или там каквото постановява календара. В този смисъл аз не съм се отказал. Тоест аз ако се откажа, не би трябвало въобще да ще изчезне един от моите raison d'être, т.е. основанията за съществуване. Благодаря ти, Ивайло, за това гостуване. Много поздрави на Мария. Предай, че я каня да ми гостува, ако добре. Тя склони. Добре. С удоволствие ще предам. И за мен беше удоволствие този разговор, който проведохме. Представих ви, уважаеми зрители, Ивайло Нойзи Цветков. На вас не